5 урока по киберсигурност, който никой не ти е казвал. Изгледай клипа до края, за да знаеш кои сте. Урок номер 1. Антивирусната система не те спасява от всички атаки. Най-често пробив е човешкият фактор. Чрез фишинг, троянци или ransomware или malware, който вие сте изтеглили през линк, който на вас са ви изпратили и вие сте кликнали. А дигиталните стражи или по-скоро защитните системи правят грешки и те, но повечето са заради човешкия фактор. Урок номер 2. Старите устройства винаги са лесен вход. Камери, рутери, принтери с фабрична парола. Това е златна мина за хакера. Урок номер 3 е да не обновявате вашите системи. Хиляди компании работят с устарели системи, като Windows сървъри и различни Ubuntu сървъри, които те използват за тяхната продъкшна среда. Според доклад на TechRadar, много фирми не правят регулярни апдейти. Те преследват стандарти, а не реалната защита. Като съвет, обновявайте вашите системи. Дори и за лична, така и за професионална среда. Урок номер 4. Вътрешният човешки фактор е често най-голямата заплаха. Тази заплаха се казва Insider Threat. Това е човек, на когото са дадени повече права, отколкото на другите. Той може да използва информацията, която намира по системите за шпиониране, за кражба на информация или продан на данни. Не всеки IT човек е лош, но и добрите грешат. Урок номер 5 и най-важен. Киберсигурността е една дисциплина, а не просто един чекбокс да тикнете, че тази система е апдейтната. Винаги трябва да сте информирани с най-новите заплахи, които се случват в цял свят, не само в България. Разбира се, нека кажем, че и 100% сигурност няма, но все пак трябва винаги да си имаме едно на ум. Благодаря, че изгледа този клип до край. Последвай ме, за да получаваш повече информация по киберсигурност.